Бачкаш ли, бе? Ето, пичове, добре дошли в канала. За тези, които идват за първи път, най-вероятно не знаят за какво става въпрос. Основно в него снимам някакви видеа за коли, автомобили, различни видове и тем подобни неща. Като чат-пат правя някакви видеа с нещата, които правя по личния ми автомобил, а именно Шкода Октавия. В днешния клип също ще се занимаваме с някакви подобрения. Силно казвам подобрения, ще добавя някакви детайлчета по самия автомобил. Това, което ще направим, ще добавим малко елементи, които гонят Sportline визията на модела, тъй като моят автомобил не е Sportline, но честно казано той не се различава по много спрямо стандартния такъв, поне на външен вид. Като разликите в екстериора са дехромирана предна решетка, странични баджове Sportline, задна добавка, т.е. добавка на задната броня, черни надписи, като цяло всички хром елементи са премахнати. И също така имаме по-снижено окачване на Sportline версията спрямо стандартната и мисля, че това е за самия екстериор. Интериора на колата е доста по-различен. Има по-различни седалки, триспицов волан, по-голяма медия. Мисля, че прямо моята е по-голяма със сигурност, защото моята е по-ниско ниво на оборудване. Но да, мисля, че общо взето това са разликите. Така, първото нещо, което ще направим, ще се захванем да премахнем хромираните надписи отзад на задния капак, тъй като това ще отнеме най-много време, тъй като самото лепило е доста кофти за премахване. Самите букви, които съм ги премахнал с помощта на конец за зъби, обаче самото лепило, с каквото и да пробвах на спиртна основа не стана. Не исках да жуга колата с курселини по-силни химикали, тъй като все пак не искам да съсипа боята. Така, след като монтираме буквичките, ще монтираме и добавката на задната броня. Също така ще монтираме и добавки на праговете на автомобила, тъй като това също е от към разликите спрямо Sportline варианта. Решетката по-рано минах през едно от фолиостудията да я фолирам, тъй като избрах този вариант, понеже за мен е по-лесен и има абсолютно същия ефект, какъвто щеше да има и с нова решетка, тъй като те се продават и самите решетки дехромирани. И това е, остава само липа на предната броня, който ще закупа в последствие и ще монтираме отново в някои от видеята, и окачването на автомобила, тъй като той в момента си е с стандартното такова. Останете с клипа, вижте какво ще стане в него. Ако ви е интересно, коментирайте, харесвайте и се абонирайте. До след малко. Ще започнем първо с слагането на надписите, тъй като това мисля, че ми отнеме доста време. Сега те имат някакъв шаблон, на който са залепени, и това, което трябва да направим, е да размерим старите точно къде се намират. За всеки случай ще им взема мярка от край до край, ако не дай си Боже нещо се обърка, да мога да си ги размера на ново и да ги залепа. Трябва да се отлепи този стикер, който е предпазния на лепилото, и лепим. Като преди това, предварително, ще се наложи да махнем старите надписи. Това мисля да го направя с конец за зъби. Ще облепим тук хубаво, за да не се надраска боята, и се надявам старото лепило да падне сравнително лесно. Така, оставям камерата на статива, облепяме и почваме. Come
Mr. Roadblocker, I make a whole number turn to an eighth, learn from mistakes, got the whole world on my plate, nothing worse than my fate, say your words get burnt on a stake, took a turn for the cake, so we turn and we say, always had the power, open up from deep within, there's something that empowers me to draw a line under my sins, I never understood why there was such a way to live, and I'm stuck against a wall that keeps defining me as him, I'm painting never-ending canvases, while I wrap them up in bandages, and coexisting while ending what my anger is, paying for no damages, I'm speaking universal languages, out here, always seem to see the light, never meant to be the vibe, but severed. Така, споменах, че ще използвам конец за зъби, за демонтажа на самите буквички. Затова си късам една кордичка. Увивам я по пръстите и започвам лекичко. Grind with the realest, I'm climbing the illest, find time to come with it. Finding the finish line, sky is the limit, I'm riding the minutes. Grind with the realest, I'm climbing the illest, find time to come with it. Хора, включвам се сигурно след половин час, тъй като премахването на лепилото се оказа страшно трудна задача. Прегнах целия си арсенал, който имах, и въпреки това не мога да кажа, че съм го изчистил на 100%. Ето тук има още малко. Сега ще се постарая да зачиста. Адски трудно. Наистина не очаквах просто да е толкова тегло това слепилото. Сега това, което ще направим, опитвам се тук да го зачиста колкото е възможно. И продължаваме с монтажа на самия надпис. Презалепих на ново шаблона, тъй като се оказа, че от мокрене и така нататък започва да се отлепва, и за да не изгубя формата, не презалепих. Така, действаме. Ставам ви на статива и ще гледаме какво ще стане. Grind with the realest, I'm climbing the illest, find time to come with it. Finding the finish line, sky is the limit, I'm riding the minutes. Grind with the realest, I'm climbing the illest, find time to come with it. Call me Mr. Roadblocker, I make a whole number turn to an eighth, learn from mistakes, got the whole world on my plate, nothing worse than my fate, say your words get burnt on a stake, took a turn for the cake, so we turn and we say, always had the power, open up from deep within, there's something that empowers me to draw a line under my sins, I never understood why there was such a way to live, and I'm stuck against a wall that keeps defining me as him, I'm painting never-ending canvases, while I wrap them up in bandages. Сега се захващам с горния. За него какво ще направим? Така, с помощта на хартияното тиксо ще се удържаме точно там, където се намира буквичката. Grind with the realest, I'm climbing the illest, find time to come with it. Finding the finish line, sky is the limit, I'm riding the minutes. Grind with the realest, I'm climbing the illest, find time to come with it. A go-getting headbanger, you best go get your best hammer. I'm getting dough, let the rest hang up. Catch me rolling in the 10 manner, as I'm rolling up a king banner. Така, успях да изчиста перфектно старото лепило, обаче вижте сега какво става. Само секунда. Така, надписа не пасва, което е проблем. В смисъл, с малко не пасва, но по-големия проблем е самите буквички, т.е. старите, са по-малки от тези. Т.е. това предполагам е за Kodiak или някои от SUV-тата, които са по-големи, или Super, не знам. Но това, което ще направя е утре се спусне до Шкода, надявам се да имат
готови надписи. Направо ще взема един, за да мога да го залепя и да стане като хората. Да, очаквайте включване отново. Ще видим как се развият нещата. The next day. Здравейте, пичове, ден 2. Успяхме да намерим решение за проблем, който се създаде вчера. Отидох до представителството на скоро в града и успях да намеря оригинален надпис отново от тях. Имаха наличен в централния склад, поръчах го, дойде за половин ден и сега ще монтираме него. Сега ще ви покажа и точно каква е била разликата между стария и новия. Това е този, който поръчах аз, който не пасва. Да, ето е разликата. Това е този, който съм купил днес. Доста по-малко разстояние между буквите и самите букви са по-малки. Така, оказа се, че този надпис, другия, е за Кодиак или Карок. Така, почистваме и монтираме, за да приключим темата с надписите. I've served up and swerved down. Try turn up, not turn round. Keep that vibe up and surf sound. Rise up and burn down. Finding the finish line, sky is the limit, I'm right in the minutes. Grind with the realest, I'm climbing the illest, find time to come with it. Finding the finish line, sky is the limit, I'm right in the minutes. Grind with the realest, I'm climbing the illest, find time to come with it. Check. Така, ето го и в завършен вид. Мисля, че доста добре се получи. Мен лично ме кефи. Малко бях скептично настроен към черните надписи, тъй като на черна кола доста се губят. Обаче така е, че го на Sportline визията, а тя е по този начин, така че се придържаме към нея. Това са добавките за праговете, които също ще монтираме. Както виждате, те се продават в комплект. Могат да бъдат закупени от представителството на марката или от сайтове, които предлагат оригинални части също. Преди да започнем с монтажа, е хубаво добре да се почистят праговете. Също така, като ориентир къде точно да залепа добавката, ще използвам съединението на вътрешните лайсни от вътрешната страна на прага. На засечката ще измеря 2 см и ще изместя самата добавка по-надясно, тъй като това видях в интернет на една снимка. По принцип се продават шаблони, които могат да се монтират от двете страни на прага, така че да покажат правилното място на монтаж. Но тъй като те са доста скъпи, а и ще бъдат ползвани само веднъж, не виждам смисъл защо трябва да се купуват. Забързал съм видеото, тъй като процедурата е рутинна, не мисля, че ще е интересно на някой да се влиза в кой знае какви детайли. Общо взето позиционирам добавките на око така да ми харесват, гледам да не ги изкривя и ги залепвам, като е хубаво да внимавате и да ги позиционирате по такъв начин, по който да се залепат отведнъж, тъй като ако се наложи повторно отлепване и залепване, най-вероятно няма да стане, тъй като лепилото е доста здраво. I guess it's by my DNA addiction. I got motion, they got friction. Got these poppers out here picking on a player maybe. And you could peep my disposition. Know that I ain't intuition, know my name, but I'm just loving how you say it lately. I'm grown, I learned to smoke my and mind my business. So them haters and they homies, we up in this. They in they feelings on that modem, boy, I thought I told them. I got my paper, drop my scrotum, it's too hot to hold them. And we still gleaming, we still mobbing, I don't plan on stopping. You gon' do it with all that flogging when we on your noggin. I know they lame, but I can't hate them, that just ain't my flavor. They claim my music underground, but I live too major. And I just handle the best way that I know how. Your commentary, you don't know me, know how. If you feel it, you ain't even gotta know how. How we made it this far, I don't even know how. I just handle the best way that I know how. Whoever hating, they don't know me, know how. They can't do it like we do it, they don't know how. How we made it this far, I don't even know how.
Така и последното нещо, което остана да монтираме, с тези фейк типсове. Най-вероятно това ще го направя утре, тъй като днес нямам особено много време. Не мисля, че е нещо сложно, но все пак ще си отнеме може би половин-един час, не знам. Така че утре се включвам, за вас са някакви секунди. За мен ще е един ден, но включваме се и монтираме и това ще бъде и края на епизода. Започвам първо с поставяне на самите елементи, за да видя как биха изглеждали. Все пак лесничката по средата е хубаво да бъде поставена така, че да бъде на еднакво разстояние от двата накрайника. Процеса на монтаж е следния. Имаме двойно залепващо тиксо от горната страна на добавките и винчета, с които да се захванат за самата пластмасова част на бронята. Почистват се хубаво, използва се активиращата кърпичка за повторно почистване и активиране на лепилото. Премахваме защитния слой на двойно залепващо тиксо, залепваме го и след това добавяме и болчетата, като внимаваме, нали, пак казвам, да не се размести и централната лайсничка, тъй като ако леко се размести, ще си личи в последствие след като бъдат монтирани. И общо взето процеса на монтаж е това. Няма нищо сложно. Става бързо и лесно. Whoever hating, they don't know me, know how. They can't do it like we do it, they don't know how. How we made it this far, I don't even know how. I guess it's by my DNA addiction. I got motion, they got friction. Got these poppers out here picking on a player, maybe. And you could peep my disposition. Know that I ain't intuition, know my name, but I'm just loving how you say it lately. I'm grown, I learned to smoke my and mind my business. So them haters and they homies, we up in this. They in they feelings on that modem, boy, I thought I told them. I got my paper, drop my scroll. Приключихме и с монтажа на това нещо. Не мога да кажа дали съм доволен или не. Най-вероятно ще покажем известно време по този начин. Ще преценя дали ще го остава. Не изглежда зле. Ето малко по-различен надолу. Как стои. Така. Това е. Ами, това беше. Благодаря, че гледахте. Ако ви е харесал клипа, абонирайте се и очаквайте нови включвания от мен. Чао и до нови срещи! How we made it this far, I don't even know how.